Ето го кранчето Тадано, японско, нов нос, 1500 кг вдига с 5 метра стрела. Така, завърти го. Абсолютно всичко работи. Тип паяк казахме, чисто нови вериги. Двигател Кавазаки с стартер, генератор. Бутилки перфектни, без ръжда, поддържан кран. Ето го и другия двигател за движение. Бързи и бавни скорости. Пулт за управление. Има и хидравлично за показва колко да можеш да товариш. Това е кранчето. 25 000 лева без ДДС. Двигателя мърка. Без пушъци. Ето го, в момента работи се.